Ремонтът на руски паметник вече е наполовина завършен, каза заместник-кметът по транспорта на столицата Любомир Христов. Почти напълно е подменена и водопроводната мрежа, която 114 години не бе реконструирана. Това е нивото на съществуваща пътна основа, около 15 см и след това отдолу всичко е кал. Всичките тези пропадания в района на площад руски паметник, които в годините, за съжаление, се налагаше да бъдат така в известна степен и изтърпявани от всички нас като водачи, са резултат в немалка степен от една страна на тежкото движение и от друга страна на факта, че всъщност пътната основа и конструкцията на целия този район и в частност на площад руски паметник не е била изграждана и не е била предвидена за тежко движение, такова каквото вече повече от колко да кажем 15 години се налага да се носи. За да продължи работата, движението на площада трябва да бъде спряно напълно за 20 дни. Затварят се изцяло движението през кръстовището. Алтернативите за обходните маршрути, включително и за градския транспорт, булевард Пенчо Славейков, Прага, Христо Ботев, като трамвай номер 5 ще бъде заместен, както и до момента с автобус, който ще се движи по цар Борис III и оттам връзката Пенчо Славейков, Прага, Христо Ботев, по Стамбулийски, пред Съдебната палата и оттам обратно, отново по Алабин, с връзка за Княжево. До средата на август, най-късно, планираме пускането на трамвая, въпреки че ще продължи работа по пътната част и движението ще бъде затворено за автомобили. В първия възможен момент ще пуснем трамвайното движение. Виждате зад нас, че продължава изграждането на конструкцията на трамвая. Имат още около 10 дни работа. До края на месец август всички ремонти по проекта ще приключат. Новият площад руски паметник ще има и нова организация на движението и то ще бъде в класическия си вид с предимство на кръговото движение.